Уважаеми колеги, уважаеми студенти, бакалаври и магистри, скъпи гости, предполагам се чуваме. Добре се чуваме, да. Чуваме се. Супер. Добре знаем каква е ситуацията в страната, а и по света в момента и всички ние се адаптираме към нея. Въпреки съпътстващите трудности, заедно с колегите от катедра управление взехме решение да организираме това събитие, макар и не по начина, по който бихме желали. И така бих желал да ви приветствам на първата за нашата катедра онлайн церемония за дипломиране. Ще започнем с ръководителя на нашата катедра, професор Надя Миронова, за приветствие, с което ще открием и церемонията. Здравейте, колеги! Момент само да се опитам тук да си сложа балончетата отзад, дето съм си ги избрала, защото търсих нещо като шапки и нещо, дето по-да прилича на студентска. Ето, нали? Така по-добро, по-празнично поне някакси да изглеждат нещата. Много се радвам, че успяхме да се съберем, макар и в такава среда. Честно казано, сигурна съм, че колегите ще запомнят това дипломиране. Най-малкото с това, че биха могли да обърнат дефекта в ефект. Смятайте, че не са много студентите по света и едва ли ще има повече такива в България, които са провели в интернет церемонията по дипломирането си. И така с оговорката, че на пролет или по-късно, когато обстановката стане по-добра, бихме могли да се срещнем и лично, за да отпразнуваме това дипломиране. Все пак днес ще се опитаме да допринесем за вашето добро настроение в края на тази година, като проведем тази церемония, която традиционно започва с една такава последна лекция, да я наречем в кавички, която е академична до някъде лекция и която всички студенти по света изтърпяват. Разбира се, аз ще се опитам да се съобразя с обстановката, в която се намираме и да бъда по-кратка, тъй като няма как да преживеете емоцията на залата, но се надявам да преживеете емоцията на сърцата и на умовете си, защото от името на колегите от катедра управление имам удоволствието, задължението и честа да ви приветствам с успешното преминаване на едно важно за вас стъпало по стълбата към вашия успех, с тази оговорка, че никога няма да забравяте, че такава стълба, колкото е по-висока, толкова по-трудно се изкачва с ръце в джобовете. И се надявам да сме ви научили поне на това. Вие знаете, че хората, които са от академичната общност, обичаме да се се позоваваме на авторитети и за това няма как да не ви върна към една прочута фраза на Джон Ленън, която гласи: промяната е законът на живота, а онези, които гледат само към миналото или към настоящето, със сигурност ще пропуснат бъдещето. Ние знаем, че това бъдеще и изборът, което ще имате в това бъдеще, от днешната ви позиция ви изглежда почти без ограничение и много-много се радваме на това ваше усещане. Някой от вас след години ще натрупат опит и квалификация и дори сме сигурни, че ще упражняват професии, които днес не съществуват, защото светът се промени толкова много през последното десетилетие, че даже само през 2025 година, според повечето изследователи, този свят ще бъде коренно различен в сравнение с заобикалящата ни действително света, който живеем днес. Ето, вие виждате само един вирус в разстояние на 8 месеца,
по какъв начин промени света, промени начина, по който живеем, и предопредели, може би, за дълго време напред нещата, които ще ни се случват. Въпреки това, обаче, въпреки тази динамика, този свят се намира в исторически, но прогнозируеми до някъде промени. Промени, които ще засегнат не само начина ви на работа, но начина на живот, ценностите, приоритетите и целите ви. Всъщност, вашето поколение точно ще се бори с аспектите на задълбочаващото се неравенство, за което има все повече показатели и все повече индикации. С главоломното нарастване на населението, в скоби, не случайно някои от конспиративните теории свързват пандемията с, камо ли не, естествено или целенасочено намаляване на населението. Освен това, сме свидетели на много сериозни, драматични, климатични промени, които създават нови предизвикателства пред глобализацията и, за съжаление, създават предпоставки, имат потенциал за създаване на тепърва на глобални конфликти. Тоест, светът около нас ври и кипи, и ние не си правим никакви илюзии, че ще ви бъде лесно. Надяваме се, че по време на обучението ви при нас сте се научили да оценявате и да определяте преди всичко тенденциите и да анализирате факторите. Надяваме се, че сме ви помогнали минимум за това, да сте в състояние да оцените как тези тенденции и фактори се отразяват на живота ви, както и на живота на другите, тъй като ние сме сигурни, че вие сте бъдещите ръководители на всички нива. Очакваме, че ще намерите своята уникална роля именно в управлението на предстоящите промени. Като, разбира се, не само се умеете да се адаптирате към тези промени, но покажете способност да ги разбирате, да ги обуздавате, да ги карате да работят за вас и за хората около вас, за обществото, по начин, който подобрява вашия живот и живота на тези хора. С други думи, надяваме се, че учейки в една уникална академична среда, която ви предостави УНСС, и използвайки универсалния език на науката и на приятелството, вие сте се здобили със средствата, които ще ви направят лидери. В която и професия да изберете, в което и общество да живеете, в която и държава да живеете и с когото и да изберете да споделите живота си. Ние винаги сме искали от вас да бъдете такива лидери. Учили сме ви на това, създавали сме, надявам се, нужните предпоставки да го усетите, да имате мотивация за такова лидерство. И заради това очакваме, че спрямо тези ценности, спрямо тази мотивация, вие ще намерите най-високите стандарти на собствения си живот и на живота на хората около вас. Независимо, разбира се, от факта, че реалността ще ви даде много поводи да се съмнявате в такива стойности. Независимо колко сте ангажирани, не забравяйте, че трябва да отделяте време, за да бъдете ангажирани с каузи, да стимулирате енергията си постоянно. Това ще ви направи по-добри, независимо от попрището, на което ще се подвизавате. В заключение, искам да ви напомня, че имате задължението към нас да вземете това, което сме научили при нас, и да го използвате по възможно най-добрия начин. Както е казал на времето философът Йоги Бера, ако не знаете на къде отивате, вятърът ще ви занесе на където може. Така че ние сме убедени, че вие разполагате всички средства, съзнание, с характер, за да бъдете успешни в живота, успешни менеджери, успешни лидери, успешни хора. И ние сме сигурни и се надяваме да се радваме на успехите ви през следващите десетилетия. Най-важното, което бих искала да ви кажа, не губете свободния си дъх. Работете здраво, бъдете мили и невероятни неща ще ви се случат, обещава Конан О'Брайен. А ние ви пожелаваме от цялото си сърце възможното щастие и успехи в следващата глава от вашата житейска история. Честито дипломиране, випуск 2020 на специалност бизнес администрация в УНСС. Бъдете здрави и бъдете щастливи. Благодаря ви!
Благодарим на професор Миронова за пожеланията и думите, които каза. Сега от страна на ръководството на университета приветствие ще чуем от професор Цветана Стоянова, заместник ректор по институционално и бизнес сътрудничество и студентски политики. Тя ще ни пренесе на мястото, където може би голяма част от нас бихме желали да сме в момента, а именно в университета, в зала тържествена, в малко по-различна атмосфера. Скъпи абсолвенти, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя в този празничен за вас ден, не само като заместник ректор на Университета за национално и световно стопанство, а и като преподавател в катедра управление, чието възпитаници сте. 2020 година е специална за нашия университет, защото отбелязваме своя 100 годишен юбилей. Но е и година на сериозни предизвикателства, свързани с създалата се пандемична обстановка. Благодарение на нашите общи усилия успяхме да осигурим непрекъснат учебен процес и нормално провеждане на изпитите. Тази година е знаменателна за вас, защото завършвате една от най-желаните специалности в нашия университет. Искам да ви уверя, че методите, по които сте обучавани, знанията, които усвоихте, не отстъпват на най-добрите в света. Затова всички вие вече сте напълно равностойни с вашите колеги от чужбина. Имате много добра теоретична подготовка, усвоихте много практически умения, които са гаранция за бъдещи успехи в кариерното ви развитие. Випуск 2020 на специалност бизнес администрация е достойна част от най-новата история на Университета за национално и световно стопанство, чиято мисия е да създава националните лидери на България. Имайте самочувствие на завършили университет номер 1 в страната. Вие можете и заслужавате да управлявате българския бизнес. Помнете, духът прави силата. Честито дипломиране. Бъдете здрави! Приветствие от професор Стоянова. А за да ви поздрави за завършването, ще дам думата и на председателя на Националното представителство на студентските съвети в България, бивш наш възпитаник и по-настоящем колега в катедрата, Даниел Парушев. Добър ден на всички. Надявам се, че се виждаме и всички се намирате в едно добро здраве. Уважаеми професор Миронова, уважаеми професор Стоянова, уважаеми доцент Марчев, уважаеми доцент Кичева, уважаеми доктор Илиев, уважаеми студенти и гости. Позволете ми от името на организацията, която представлявам, Националното представителство на студентските съвети в Република България, и лично от свое име да ви поздравя по случай дипломирането на специалност бизнес администрация през 2020 година. Колеги, цялата учебна година беше в нестандартни условия за всички нас, изпълнена с промени, предизвикателства, трудности, породени от пандемията, която засегна целия свят. Но въпреки всичко искам да отбележа, че УНИСЕ и в частност специалност бизнес администрация се справи повече от отлично. Тук трябва да се отдаде заслуженето на студентите, на преподавателите от катедрата и на цялата администрация, която денонощно се опита да ви подпомага и реално погледнато да имате едно добро онлайн обучение. В рамките на 48 часа УНИСЕ и в частност специалност бизнес администрация влезе в облака и показаха на широката общественост, че УНИСЕ и бизнес администрация, УНИСЕ е най-добрият университет, а специалността бизнес администрация е най-приспособимата. Искам да обърна специално внимание към всички вас, всички дипломирани, които днес са на крачка от пазара на труда. В УНИСЕ ви имахте възможност да попивате знания от най-добрите преподаватели в България и Европа, които със сигурност направиха всичко възможно да ви изградят като личности и да ви подготвят за пазара на труда. Вярвам, че вие за тези 4 години сте израснали като мислене и знания. Вярвам също така и във вашия успех за напред. И за финал, да не става много, разбира се, многословен, искам да ви кажа да бъдете бормени, да вярвате, да мечтаете и никога да не се отказвате, колкото и да бъдат големи трудности, пред които се изправят. Защото това означава само едно, колеги, че се движите в правилната посока. Не забравяйте УНИСЕ.
своите преподаватели и колеги, защото благодарение на тях вие ще бъдете в държавния елит и ще бъдете на отговорните позиции. Желая на всички колеги, преподаватели и служители на Висшето училище, както и на вас, здраве, вдъхновение и успехи. Преди една седмица академик Антон Дончев ми каза следната мисъл: търсете и ще намерите, работете и ще дочакате. Това се отнася и за вас. Не спирайте да търсите и съм сигурен, че ще го дочакате. На добър час, колеги! Благодарим на Даниел за стимулиращите думи. Разбира се, няма как да минем и без доайена на нашата катедра и наш много обичан и уважаван преподавател, доцент Ангел Марчев старши. Последен книжков ден. Чудесен ден, но малко тъжен. При това онлайн за пръв път в историята. От сега гледна точка забележителя. Край на семестъра. Край на годината, край на следването, завършихте образованието. Но всеки край е ново начало. Защото започвате нова страница от играта, наречена живот. За изтеглите години се постарахме да ви извадим душицата колкото можахме. Колкото можахме, ви превърнахме в универсални решатели на проблеми, подобрени лидерски и екипни умения. Качества, които са най-търсените в съвременни условия. Искам след някоя година да чуя за вас, да реализирате това, както това правят всички предишни випуски. Напомням, както до сега, така и за бъдеще да работите както обикновено. 25 часа в денонощия, 8 дни в седмицата, 400 дни в годината. Желая ви весел студентски празник, онлайн разбира се, ново парченце в историята на студентските празници в Европа и благодаря за вниманието, играта никога не спира. Професор Миронов иска да добави нещо. Не мога да се въздържа. Доказателство, че играта никога не спира. Първо аз, нали? Аз съм докторант на доцент Марчев и от първите, които започнаха игрите. Освен това, след бакалаврите идват магистри, след магистратурата идва докторантура, след докторантурата идват асистентските места и преподавателската кариера. Добър пример, за който са двамата младежи, които ме гледат от екрана в момента. Така че, колеги, играта не спира. Ние сме на среща да я играем заедно. Благодарим на професора Миронова за примера и разбира се на доцент Марчев за вдъхновяващите слова. Ред е и вие студентите да вземете участие в церемонията. Думата давам на един от отличниците в магистърската ни програма по бизнес администрация, а именно Ангел Ангелов. Здравейте, колеги. Виждате ме и ме чувате, предполагам. Добре. Благодаря ви. Бях малко претеснен, че ще изнасям реч пред вас, но в крайна сметка виждам, че не сме чак толкова много хора и честно казвам, повечето ви познавам, дори и за преподавателите ми, така че просто ще започна с уважаеми колеги. Едва преди 4 години влязахме в този университет, някой дори 5 като себе си. Времето наистина минава за един миг. Както казахме, всичките знания, наследени от нашите преподаватели, със сигурност ще се окажат изключително ценни за нас в бъдещите ни начинания, особено през тази 2020-та, имайки предвид ситуацията, която се намира цял свят. Сигурен съм, че в университета не бихме измерили времето, прекарано тук с години, а всъщност с приятелствата, контакти и спомените, които изградихме и създадохме. Когато влякме в университета, всеки имаше различни мечти, стремежи. Днес са, предполагам, още по-големи амбиции. Но в крайна сметка ние стръгваме от тук като горди студенти от същия университет с общо желание просто да успеем в този свят. Това е един от най-запомнящите дни за нас през целия живот. Дипломирането е символ на края на една глава от живота ни и началото на една друга. Сигурен съм, че ние всички
наистина имам прекрасни преживявания в този университет. Всички ние се подготвяме за следващата фаза от живота си с страст, постоянство и отданост, за да бъдем успешни във времето, което идва. Разбрахме, че външните фактори всъщност не могат да ни определят. Ангажираните професори и преподаватели в нашето университет изиграха ключова роля за формирането на нашите личности и постоянно ни насърчаваха. Сами може да верите за това. Нали, сами може да си прецените всеки за себе си. Всичките постижения дължа аз лично на своите родители, семейство, приятели и най-вече професорите. Предполагам, че и при вас е така. Затова изказвам сърдечната си благодарност на всички тях и поздравявам колегите и випускници за огромен успех. Честито дипломиране. Благодарим на Ангел. Сега думата има един от многото отличници, завършили своята бакалавърска степен по бизнес администрация през тази различна 2020 година. Нели Гекова. Здравейте на всички, уважаемо ръководство, уважаеми преподаватели, скъпи колеги и уважаеми родители. Аз съм Нели Гекова и за мен е огромна чест да съм част от завършващите студенти на випуск 2016-2020 със специалност бизнес администрация в Университета за национално и световно стопанство. Колеги, днес е един много важен за нас ден. Денят, в който ние завършваме един етап от живота си. Денят, в който трябва да си спомним и анализираме всички тези 4 години, прекарани в университета. Години, които бяха изпълнени с много емоции, радости, трудности. Години, през които всички ние успяхме да пораснем. Научихме много нови неща. Влязохме в дебрите на нашата професия. Ние се превърнахме в едни отговорни личности, интересуващи се от нашия заобикалящ свят. Тук е моментът да благодаря от мое име и от името на всички завършващи студенти, на цялото ръководство на университета, на създадената организация, на всички преподаватели, които положиха много усилия за този обучителен процес. Също така искам да благодаря и на нашите семейства, на нашите близки за оказаната помощ. Без всички вас ние нямаше да стигнем до тук. Днешният ден не е край, ами едно ново начало. Завършвайки първият етап от нашето, пред всички нас се отварят много възможности, но и много изпитания. Наша отговорността да се справим с всички тях. Винаги помнете, утре наш става светът. Пожелавам ви успех и на добър път. Благодаря на всички. Благодарим на Нели. Предполагам, и други от колегите преподаватели биха желали да кажат по няколко думи, за да поздравят студентите. Нека желанието за това да изразят с вдигане на ръка в тим, за да им дадем думата. Доцент Таня Кичева. Здравейте, колеги. Секунда само да си пусна камерата, за да ме виждате. За мен е удоволствие, че сме тук всички, въпреки трудните обстоятелства, в които живеем, че можем по някакъв начин дори виртуално да се съберем, за да изкажем своето удовлетворение от това, че завършва поредният випуск бизнес администрация, който се представи изключително добре. За мен също беше удоволствие и привилегия да бъда част от преподавателите, които преподават на най-добрите студенти в университета и не само в нашия университет. Разбира се, както каза и доцент Марчев, доста ви поизмъчих, но това беше с добро чувство, нали? Не съм искала да ви тормозя със сигурност. Желая ви в бъдеще да бъдете много здрави и най-вече да продължавате да развивате своите таланти, които със сигурност знаем, че притежават и те са много на брой. И помнете едно нещо. Няма ограничения за това, което можете вие да направите. Стига да вярвате в себе си и най-вече да не се отказвате. Защото е ясно, че за вас тепърва живота предстои и всички най-хубави неща в него предстоят. Честито дипломиране на всички и се надявам някой ден, както каза и главен асистент Илиев, да имаме възможност да се видим и наживо да отпразнуваме това дипломиране. Благодаря ви. Благодарим на доцент Кичева. Аз от своя
страна искам да ви пожелая да сте здрави, но и здравомислещи, да се възползвате от шансовете, които животът ви предоставя и да превръщате мечтите си в цели, които разбира се да постигате. Успех във всяко начинание и честито дипломиране. Ако няма други изказвания, можем да кажем, че формалната част от нашата церемония отива към своя край. Може би някои студенти не може да иска да каже. Разбира се, студентите. Понеже казахме сега преподаватели, дали ви студентите се помисли, че не е поканата и към тях. Аз казах колеги, имах предвид и тях. Професор Миронова. Може би само да уведомя колегите, че когато се нормализира обстановката, ще организираме възможност за тези от тях, които желаят да дойдат в университета, да се облекат с тогата и с шапката, да им връчим официално дипломата като за предкамера, за спомен, така че да не изгубят този миг. Стискаме палци това да се случи. Както казах, формалната част е към своя край. Ще завършим с международния студентски химн, но не бързайте да си тръгвате, тъй като след него ще има и още нещичко. Тук май пропуснах. Което официалната част приключи, вече може да завързваме връзките. Сент Марчик, разбира се, искаше да каже няколко думи. Да, то аз умишлено за неформалната се включа само. Искам да направим един експеримент. Ясно е, че баш снимки няма да се получат както трябва да се получат, още повече, че Teams има някакви ограничения, но ще направим един експеримент, който ще видим дали ще издържи интернет връзката на това. Бих искал да помоля всеки, който има камера, да си я включи и ще се опитаме да направим нещо като обща снимка. Така, но тя става само ако всички си включиме камера. Така че колкото може повече камери да се включат, да се включим в тази зала всички. Виждам, че има шапки. Точно така трябва да има. Браво! Повече камери искам. Ако може. Не знам вие дали виждате това, което аз виждам, но залата... Аз не виждам, аз само тебе виждам. Добре, не е страшно. Важното, че има един експериментален режим на Teams, който си включи камерата ни и слага в един общ кюб. Виждам и детенце, много е хубаво това, браво. Още повече, всеки, който има камера, да включва. Ще направим една голяма снимка, ще я пусна после по всички канали, ще я пуснем през страницата на Facebook, страницата на катедрата. Дори да имате от телефон, включете го. Много готино се получава. В момента изглежда супер добре всичко. Така,
А, така, усмивки да има. Радвам се, радвам ви се, Мацки. Така, още. Абе, някъде старши не го виждам. Така, аз ще направя print screen сега. Има ли някой? Оп, някой ми изчезна и ми се появява само. Добре. Print screen права. Проверявам дали излиза сме. А, да, също така. Ете, дигнатите ръце в международната вече... международната етикет за онлайн разговори означава аплодисменти. Дай всички да дигнем ръцете. Всички горе ръцете. Това са аплодисменти. Все едно фърляме шапките. Все едно фърляме шапките сега. Натискам print, print screen. Надявам се, че всичко ще излезе нормално. Секунда, само че обаче трябва да го пробваме, ако трябва два пъти, три пъти, защото трудно ще ви събера така още повече онлайн друг път. Така че... Секунда, так, готино изглежда, даже след малко ще се го видите в онлайн, я да видим, супер изглежда. Айде още веднъж, ръцете горе, усмивките горе, всичко, децата горе, всичко горе, шапките горе, всичко. Айде аз правя пак спринт скрин, супер. Радвам се, че бяхме заедно толкова много години и се радвам също, че ще бъдем още много години, тъй като играта никога не спира, не само... в академичния смисъл на думата, и защото знам, че след още няколко години ще почнете да идвате на моите врата за разни въпроси и разни съвети, или за разни бизнеси, знам ли за какво. Имайте предвид моите, аз съм сигурен на всички други в тая среща врата, винаги са отворени за вас и само не ме подвеждайте, защото не мога, аз на вас мога само да ви се доверя, не мога, на вас ви вярвам за сляпо. Така че това беше, след малко ще видите снимката, макар че не е супер високо качество, така нататък ще се получи парти снимка, с което ви благодаря. Хвърлихме образно казано шапките, обикновено ги хвърляме по това време, но сега нали няма как да го направим, но въпреки всичко хвърлихме още веднъж от мое име честито. За тези, които са бакалаври, скоро вече трябва да ви виждаме като магистри или вече в процес. Те, които завършват магистратура, да мислят за докторантура. Тези, които завършват докторатура, ние забравихме да поканим завършилите докторанти, бе. Нищо, те да мислят за следващата стъпка. Приятен ден от всички. Ако има някой нещо друго да се обади, да кажа, чакай, да ви пусна микрофоните. Аз съм много, много сгрешихме тук. Секунда. Ще ви пусна микрофоните, който иска да се обади, разбира се. Правиме така, че иначе стават грешки. И така, който иска може да се обади. Юху! Вече имате микрофони. Така че това ни беше така скромното дипломиране. В нормално дипломиране обикновено има още около час и половина опашка, за да си вземете лично на дипломите и още 20 минути снимки. Това ще го оставим за когато успеем да организираме, когато в залата може да се влиза вече. Така и още веднъж и нещо, което бих искал да благодаря много на Иво за организирането на цялото събитие. И ние му благодарим. Аз призовавам всички колеги да станат да ги видим как са облякани под кръста. Добре, аз съм в Оксфорд, не знам. Добре. Супер сте, Яко. Добре. Таня, не е честно, ти имаше предварителна информация. Изключен, Таня, изключена ти е... За? Микрофона, Гери. Само ще покажа набързо как изглежда снимката, която направихме. Ей, така изглежда. Две направихме. Хе-хе. Супер. Добре изглежда. Много е забавно, да. Всички сме тука и е супер готино.
Добре, ами хубаво, аз ще пуснем в страницата на. Ще пуснем страницата на катедрата, ще пуснем по социалната мрежа. Може би ще направим една новина живот и здраве, ще видим за сайта на катедрата, на катедрата със сигурност, за сайта на университета и това е. А някакъв запис направихме ли? Направихме, даже това, само да попитам. Добре, напомняш да спра да го спирам. Имаме запис от цялото събитие. А, супер, аз ще искам да го чуя и него. Добре, само да знаете, че всичко зависи от връзките и там, където е по-кека във връзката, ви е по-размазан образа. За Таня, за тебе го казвам, че такова. По-размазана е връзката при тебе, като че ли е, или може и при мен, не знам. Можеш да го пуснеш направо целият запис във Фейсбук или на страницата на катедрата. Малко е голям, може да пробваме. Ще го кача в YouTube. Или на страницата. Може да се качи. А също така трябва да поздравим Нели. Аз казвам в YouTube и линк в групата. Така ще направим, да. Също така трябва да поздравим Нели, която, разбира се, аз я поканих като отличник да каже няколко думи, но току-що, точно в началото, преди да започне събитието, изпряха тока и я осветяваха буквално на свещи и от телефон беше камерата. И аз тъмън да кажа, гати кръг, и тя каза, то също беше и на държавни изпит, ми спря тока, така че явно така е тръгнало и аз викам, типа голям кръг, тя вика, няма значение, и при Ламбовска ми спря тока, така че явно и е така. Значи така и върви на спиране на тока. Приятна вечер, колеги, на всички. Приятна вечер и от мен. Аз ще трябва да се тръгна последно от събитие, защото иначе.